Уважаеми членове на Соков род, уважаеми приятели и гости на рода, чухме какви неща се случват в Панагюрище. И има много да ни завиждат и навън. Така е било, така и ще бъде. Аз искам да отправя благодарност към всички членове на Соков род, лично към професор доктор инженер Лъчезар Сороков, към неговите братя, към членовете на техните семейства, защото те са основният мотор на това фондацията Цорков род, заедно с всички свои съмишленици, да прави нашия роден край едно от най-добрите места за живеене. Наистина, последните 5 години от скромност, защото то е присъщо на всички тези хора, те не споменаха голямите инфраструктурни проекти, които се реализираха в общината. Като започнем от уникалната зала Трезор, изработването на 2 златни копия, едното, което стои постоянно в Националния исторически музей, другото в Исторически музей Панагюрище. Като минем през спортната зала. Сега в момента приключва въвеждането в пълна експлоатация на модерния медицински комплекс. Всичко това е благодарение на патриотизма и родолюбието на тези хора. Защото те, следвайки традициите, пазейки изконните човешки ценности, те правят света около тях по-добър. И тези чувства, този синовен дълг, те го предават и на децата си, а те на внуците и така. Няма да бъда многословен, ще кажа само едно. Както се казва по панагюрски, бъдете живи и здрави и да илядите. Това, което мога само като представител на местната власт, като кмет на община Панагюрище, още веднъж да изкажа благодарност към всички вас за добрите неща, които правите. И от името на община Панагюрище искам да ви връча почетния юбилеен знак по случай 140 годишнината от избухването на Априлското въстание, а това именно е копие на кокардата на въстанника Георги Нейчев, която също се явява като един от първите държавни символи по време на Април 1876. Още един път благодаря и знайте, че винаги община Панагюрище, ръководството и в мое лице, а не предполагам, съм убеден, че както и тук кметовете преди мене, а и кметовете след мене, ще бъдат ваш сериозен партньор в общата ни цел превръщане на община Панагюрище в най-доброто място за живеене.